Продължаваме и с двете акустични песни, които споменах в началото на концерта. Първата, която ще чуете, всъщност втората, е Падмасковния вечера. Интересен факт за тази песен е, че е създадена за футболен филм.
Песента е в оригинално на изпълнение на Владимир Трошин, а сега ще го чуете в мое, на пианото Симон Павлов! Симон Павлов. Следващата песен, както споменахме вече, е една много от мен, но, така да кажа, обичана песен "Сняг" на Филип Киркоров. С Симоня направихме заедно отново, но този път изненадващото за вас в тази песен е, че аранжимента на тази песен е на Симон. Аз му дадох едни простички ноти, които почти нямаше нищо, а той направи цяла магия от тях. Дами и господа, искам да ви представя моя приятел, аранжор и най-добрият пианист за мен. Дами и господа, Симон Павлов, аз съм Тони Дочевски и песента "Сняг".
зачем тебе и бежишь от меня ты? Не дает до утра спать, снег растающий вода. Ты одно лишь должна знать, я люблю тебя навсегда. Не дает до утра спать, снег растающий вода. Ты одно лишь должна знать, я люблю тебя навсегда. Почему краса звезд в полумраке едва слышны? Это звезды дождя принес, только слезы не нужны. Разучился смотреть вдаль, разучился считать до сна, разучился любить февраль, он украл тебя навсегда. Разучился смотреть вдаль, разучился считать до сна, разучился любить февраль, он забрал тебя навсегда. Рассвет, когда ложь, засыпают, когда тьма, и по телу, когда дрожь, разрешают сводить с ума. И если хочешь идти, иди, если хочешь забыть, забудь, только знай, что в конце пути никого уже не вернуть. Если хочешь идти, иди, если хочешь забыть, забудь, только знай, что в конце пути никогда уже не вернут. Если хочешь идти, иди, если хочешь забыть, забудь, только знай, что в конце пути никогда уже не вернут. Только знаешь, что в конце пути никогда уже не вернут. Не вернут. Дамы и господа, Симон Полов. Още веднъж аплодисменти за двамата изпълнители. Тази толкова разтърсваща, проникновена и изключително красива, но и тъжна песен. Няма да скрия и своите емоции. Това е моята най-любима песен от всички, които представяме пред вас, радневската публика, тази вечер. Сега ще добавим още красота и още един изпълнител. Става въпрос за Михаил Шуфутински и неговата песен "Заходите к нам на огъньок". Елате при нас край огъня. Песен, в която се разказва за най-красивите и естествени човешки неща и радости, за любовта, за приятелството, за прословутите руски разпивки, които са пословични и които нямат равни на себе си. А свидетел е само огънят, а може да се каже и здрачът.
Михаил Шуфутински, няколко думи за него, е популярен руски изпълнител. Наскоро той стана заслужил артист на Руската федерация. През 1997 година получава национална музикална награда за своя изявен принос за развитието на изкуството в родината си, а през миналата 2015 година получава друго национално отличие. Негово изпълнение завоюва наградата Шансон на годината. Той работи в тези жанрове – руския романс, шансона и поп-музиката. Те са му любими. Роден е през април 1948 година, продължава да твори, да създава изкуство. Той е известен музикален продуцент. И така, дами и господа, Михаил Шутински, заходите к нам на огонек, и Антон Удачевский. Заходите к нам на огонек. Пела скрипка ласково и так. Вечно этот вечер я так одинок. Я как промок на рейсе ног. Дома еще холодная постель. Выгарая соседка, а в глазах водка. Насыпали други на ноге. Мадемуазель, привет, Лешке. Сегодня в море не душой, но выпьем же, друзья, со мной. Сядем под ковёром за спиной. Посмотрите, люди, на его руки. Ну давай сыграем это такое. Ты что такое? Совсем седой. Вспомним, как девочка на споре. Про любовь, которой нет больше, как шумит за окнами приборы. Пойдем со мной, ко мне домой. Возьмем конфеты, я раз играю чилечку для нас. Заходите к нам на огонек. Скрипка ласково, вы так нежно. Этот вечер я так далеко. Я так промок на рейсе ног. Време и последния гост да си изпее песента. Дами и господа, тази вечер ще чуете песента "Спаси" от репертуара на Ани Лорак, която между другото, ако не беше Филип Киркоров, нямаше да е Ани Лорак. Тя е по произход е украинка, но работи в Русия. Дами и господа, тази вечер тази песен ще ни изпълни Силяна Стойнова! И не расскажет обо мне
уши тебе. Ты не узнаешь по глазам, не говорят, не прочитаешь по губам, они молчат. Лишь только с тем, что там внутри, поговори, спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться, спроси мою душу, запреты все нарушив, узнаешь этой ночью, с кем слиться, сердце хочет. Не оставляй со мной рассвет, не уходи. Моя несмелая любовь в моей груди, моих надежд, незримый свет. И мой упрек, и мой вопрос, и мой ответ. Ты знаешь все, что прячу там, тебе отдам. Спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться, спроси мою душу, запреты все нарушив, узнаешь этой ночью, с кем слиться, сердце хочет. Спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться, спроси мою душу, запреты все нарушив, узнаешь этой ночью, с кем слиться, сердце хочет. Аплодисменти за още едно изключително талантливо дете Свилияна Стойнова от вашия прекрасен град. Сега предстои да чуем няколко думи за още една руска група. Преди малко ви поговорих за група Любе, а сега за група Земляне. Също една от най-известните и обичани руски групи. Точно така, група Земляне, и може да се каже техния химн, най-популярната им песен, която става не само музикалната емблема на групата, но и като цяло става химн на руската космонавтика. Мисля, че се досещате. Оригиналното заглавие на тази песен е "Трава у дома", но всъщност всички я знаят като "Земля в иллюминаторе". Тази песен е толкова обичана и известна, запява се постепенно, в нея се възпява, разбира се, космосът, неговата красота, и постепенно тя става химн на руската авиация и космонавтика. Група Земляне е основана през 1969 година. По-късно тя се преименува на група Атлас. Съществува до 1984 година и по-късно дава изключителен старт на бъдещата вокално-инструментална група Земляне. Така че ще чуем "Трава у дома", а след това още една песен из репертуара на Филип Киркоров, който звучи, може би напълно естествено, най-много тази вечер. Много хора си мислят, че тази песен е българска, защото Тони Димитрова я представя под заглавието "За тебе хората говорят". Чували сте я, предполагам, не веднъж и в изпълнение на самия Филип Киркоров "Не мама тиха говорила".
Но всъщност интересен факт е, че тази песен е гръцка в оригинал и се пее на още много световни езици. Какво се пее на руски език? Мама тихо ми говореше. Защо остави бащиния дом? Лових жар птицата високо в небето. Паднах на камъните, омалмощен. Завърнах се в родните долини. Твоят блуден син. Твоят блуден син. Тази песен се пее за родината, за това, че той винаги ще остане верен, лирическият герой на своята майка, на своята родина. Никога няма да ги напусне и да им изневери. И така, Трава от дома, група Земляни, а след това и Филип Киркоров, «Мне мама тихо говорила». Антонио Дачевски. Как сын грустит на матери, грустит моя земля на одна. А звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как часы затмения, жил свет и земные весны. И снится нам героя Космодрома. Простор, оправдываясь мужества, космическая музыка, влетает головой наш разговор. Какой-то лампиматовый, земля в иллюминаторе, вечерняя и ранняя заря. А сын грустит на матери, ждет сыновой земля. И снится нам героя Космодрома. И это ледяная синева. А снится нам трава у дома. Зеленая
Искам да благодаря на Общински център за култура Нончо Воденичаров, на целия екип на Дома на културата, на Национално движение Русофили град Раднево, на моята преподавателка Надя Тончева и на гостите ми. Сега искам да поканя на сцената всички гости. Дами и господа, Симон Павлов! В лицето на Национално движение Русофили представител Иван Величков! Директорката на Общински център за култура Нончо Воденичаров Ралица Йорданова! Благодаря. Художественият ръководител на момичетата Марижана Иванова!
и момичетата Изабела Бравова, Джулия Калева и Стиляна Стойнова. Моите колеги и приятели, Percussion Group! И на последно място, но не и на последно, водещата Милена Александрова! Преди да споменахме, че искат да кажат господин Величков и госпожа Йорданова нещо, преди да започнат, аз имам няколко подаръци към моите участници. Симон, ще ми асистираш ли? Почваме от най-малките. Подай ми още, не знам бе. За най-малката Изабела Бравова, заповядай. Роза и една грамота. Грамота за участие в концерта на Антонио Дачовски, посветен на Ден Победы и Ден на Европа, на Изабела Бравова, гост-изпълнител в концерта и едно послание. Танцувай с мен всеки ден, танцувай с мен цяла нощ, танцувай с мен от ранна сутрин до късна вечер. Заповядай, Изи. Следващата поред е Джулия Калева. Същото послание, същата грамота, но друг човек. Заповядай, Джули. След това е Стиляна Стойнова. Вече малко голяма, да я? Заповядай, Стиляна. Благодаря. Следващото е за водещата Милена Александрова. Посланието е същото, обаче на грамотата пише на Милена Александрова, водеща концерта. Безкрайно ти благодаря за тази разкошна изненада. Обичайте, а вие бъдете благословени, здрави и обичани. Това е най-прекрасното за мен. Обичайте и бъдете обичани. Следващите подред Следващите подред са Percussion Group. За тях има една грамота за техния преподавател, на която пише Percussion Group. И за всеки по-отделно от участниците, от групата има по една грамота. Заповядайте, цвете и грамотите. Следващото е за госпожа Марижана Иванова, като на нея пише подготовка на певиците в концерт. Следващото е за директорката на културния дом Радеца Йорданова, за съорганизатор в концерта. Тони, искам да те поздравя за уникалния концерт от името на Общински център за култура и да ти благодаря, че макар и възпитаник вече на музикалното училище, се отзоваваш на всички мероприятия на Общински център за култура и на Община Раднево и да ти пожелая да си много здрав, за да продължаваш да пееш и да ни радваш с песните си и все така с упоритост и с хъс за работа да се раздаваш на сцената. Тук има един букет. Това букет е от мен за Национално движение Русофили град Раднево. Заповядайте, господин Величков. Много ми е приятно, удоволствието е мое да изпълня поръчението на председателя на движение Русофили в Раднево, Стойна Ангелова, която много очакваше, с голямо желание и нетърпение очакваше концерта ти, Антонио. Говоря ти, защото съм бил ученик. Но по уважителни причини не може да присъства днес и ми натовари аз да потеса нещо. Много се радвам за твоето развитие. Благодарим за разкошния концерт,
за емоциите, които ни създадат, настроението, което предполагам всеки от нас ще отнесе в къщи тази вечер, ще сподели и дълго ще запомни. Тук за щастие, ще всички изпълнители са от моето училище Сол Гео Милев, което е допълнително удоволствие за мен като техен преподавател, сегашен или бивш. Вие сте заели с нещо много трудно в днешно време, да създадете духовност, култура. В днешно време, в днешна България, това е много трудно занятие. Пожелавам ви успех, здраве преди всичко, по нелекия път, с който се заели. Аз вярвам, че вие ще успеете. Край на краища, Национално движение русофили обединява българи с различни политически интереси. Там членуват хора с различни идеи, клонящи към различни част на политическия спектър на България. Но това, което свързва българския и руския народ, е от векове за векове и няма сила, която да наруши тия много добри отношения, които са били и ще бъдат. Казвам ще бъдат, защото в момента се води нещо така много неприятно за голяма част от българския народ. Мисля, че даже срамно относно това, което се става, но надявам се такива млади хора като Антонио ще поправят пътеката напред и няма да гасим това, което не се гаси. Защото няма народ, който да обича предателите си, няма дете, което да обича доведената си майка или мащината повече от родната майка. Успех ти желая на теб, на целия екип, живи и здрави да сте. Благодаря ви още веднъж. Последният подарък е за моя приятел Симон Павлов. На неговата грамота пише гост пианист в концерта. Заповядайте. Аз искам след тези силни думи, благодаря ви за тях, да ви пожелая наистина да цените красивото, стойностното. Тази вечер се насладихме на гениалното руско творчество. А на Антонио Дачовски пожелавам от тук нататък да печели безброй национални и световни конкурси, дай Боже! Защото той е носител на лауреатски звания от повечето национални и международни конкурси, на които се е явил до този миг. Така че от Раднево и от тук катапултирам напред и нагоре цяла България, Европа и света. Дай Боже! Преди да изпея само да кажа, на 7 юни имам концерт в Стара Загора в регионална библиотека Захарий Княжевски, булевард Руски, по повод Ден России, който, както спомена водещата, е на 12 юни, но за съжаление 12 юни е неделя и не мога да го направя на деня. Така че заповядайте на 7 юни, вход свободен от 19 часа. Дами и господа, последната песен Дем Павелей. Обгорелые в пыли, офигенно приближали, как могли, это День Павелей. Море обрывай, это праздник, синою на висках, это радость, со слезами на глазах. И ночи
Здравствуй, мама, у мартиновских печей не смекала наша родина чей. Полурокой прошагали пол земли, это день мы приближали, как могли, это день победы. Ворогом кровать, это праздник, сильною на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, это день победы. Ворогом кровать, это праздник, сильною на висках, это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Благодаря, уважаемый публика. Приятного вечера и до новых встреч.